Здравейте, YouTube, аз съм Пипо 1972. Сега ще ти покажа как да започнете в Терария. Има доста упростено меню. Синглплеер, мултиплеер, сеттинг са настройките и е хит. Не може да излезете от хикс. Мултиплеер, цъкате join, за да играете с приятели. Може да си хостнете сервер от вашите world. Цъкаме синглплеер, да играем на синглплеер. Цъкаме тук и си правите герой. От тук може да си правите очите, скинът като да му е, но аз си взимам от готовите герои. След като сте готови, цъкате тук и пишете някое име. Но аз няма да го направя този герой. И ето и ги моите. Сега ще влезна с този. Тук пак по същия начин, само че си правите от малък, среден, голям. Ето аз ще играя в този. Не знам как съм го направил. Ето, влизаме. Ето ми ги айтемите. Това от играта, след като бихме станат от път. Това е босът, който е в ада. Ето аз спечелих от един бос Скелетрон. А това спечелих от пазачите на станат от път. Книга с манна. Имаме мини шарк, лазерни мечове, всякакви неща. Добре. За да започнете в Терария, ще ви трябва... Първите атоми ще ви дадат дървена кирка, копър меч и така ще знаете. Ще щупите дърво и ще си направите къща. Това беше всичко от мен, Пипо 1972, да съм ви помогнал много. Искам, ако ви поне малко ви е харесал клипа, да цъкнете палец нагоре и да се абонирате за мен. До скоро!